Здравейте, бандата! Днес ще ви позанимаем малко с икономичното каране. Наскоро един шофер на D категория, който кара автобус, ма светна, как ставал номера, минаваш много километри с, нали, по-малко гъщица, тъй като аз карам на газ. Обикновено с 20 лева успявах да направя 130 км. Ето в момента съм на 166 км и все още не ми е свършила газта. Продължава. Целият номер беше: забравете всичко научено до сега. Първо, колата трябва да се движи винаги на скорост с максимална инерция, максимално да е лекичко. Хем по този начин се съхраняват каретата и скоростната кутия, хем разхода пада. На пета предавка се включва след 80 км в час, при никакви обстоятелства преди това. Иначе това води до повишаване на разхода. Ето аз не го знаех и включвах по-рано. Друго, което примерно знаех, е, че преди всеки БР, преди края може докато спускаш, си пускаш на скорост и си передашиш напреде. Друга новост, която научих, е, че до 80 км в час се кара винаги на скорост. След 80 вече, ако имаш достатъчно инерция, може да пускаш изключено скорост. Обществото и са правилата и ето го, наближаваме 170 км със същото количество газ, което минах 130 км.